И така, време за вечеря. Донесаха ми вкусно ядене. На обяд беше гъби с ориз. Сякаш тези хора съм минала интервю през тях и са ме питали кое ми е любимото ядене и са ми го направили точно такова. Беше изключително вкусно. Яденето се носи в такива кутийки. За всеки има индивидуална кутийка, индивидуално ядене. За мен е бутче с гъбки. Ето, дори си имам бележчица, на която пише Елена. Пише 322 стая, второ легло, диета номер 15, какво съдържа. Имам си прибори. А това, което е най-изумителното е, че хляба вътре е топличък. Топличък, мекичък хляб. Кажете, не е ли уникално това място, на което съм? Да, има банята, има душ, има сапун, дезинфектант, тоалетна хартия. Има всичко. Всяка една лампа свети. Има штори, има паравани. Имам си, както казах вече, лично телевизорче. Ето го, личното ми телевизорче. И така, приятен апетит от мен. Аз започвам да хапвам. Дързайте.